Здравейте, аз съм Мартин и днес на този хубавец ще му слагаме фолио на всичките прозорци. И продължавам втора част на проекта ST200. Сега се отправяме към Асеновград при едно момче, фулист. Да видим как ще се получат нещата. Аз мисля, че ще се получат много добре. И нека да отиваме. Ето го и мястото. Сега чакаме момчето да дойде. Отиваме до Еконт, защото са пристигнали някои части, понеже поръчах там от Мегапартс едни неща. Сега отиваме, ще ги вземем и след малко ще ги видите. Нещата са при нас, след малко ще ги разопаковаме да ги разгледаме. Така, сега идеята ми е от това с тракшана, дето е, съм си купил едно за подгряващи седалки, понеже ще слагам подгрев на седалките от МК3. Така. Сега. Ще са готови. Сега. Продължаваме. Сега. Тук имаме бутони за волана. Но понеже знаем, че те са прекалено големи за тук за волана. Чакай само да ги обърна както трябва. Да, прекалено големи са. Ще видим как ще ги напаснем нещата и дали в този момент ще ги слагаме, понеже те не са толкова належащи в момента. Така. Та. Главният виновник, с който ще се занимаваме днес, или поне сега, ще бъде това и това да станат в едно, както са си по принцип. Мисля от тук да ги откопча от щипките от тук и да ги прехвърля успешно. Сега това малко ще трябва да го поизбърша, защото е в доста гнусен вид. И така. И последното нещо, което имаме в торбата, е едно огледало странично в
Много добро състояние, бих казал. Ето го. Така. Важдаме го. Ето го и огледалото. В наистина много добър вид. Чак странно ми е да го кажа, но наистина е в много добър вид. Ето го огледалото. Виждаме се. Ами, даже и тук самата пластмаса е в много добро състояние. Браво, много съм доволен. Има си даже и гумичка. Супер. Браво. Ами може би и него ще сложим. Така, приключихме с тази част. Малко тупнем така. Ами, сега ще го сгуба и ще ви го покажа в готов вид. Така, ето го и в готов вариант. Така, сега ще го монтираме и ще тестваме евентуално дали ще тръгне, въпреки че на мен не ми се вярваш, защото нито имаме подгрев, нито имаме тракшн контрол все още, така че нека да видим пък каквото стане. Така, демонстрираме, че копчетата работят, така че остава само подгрева. Това няма да тръгне, защото то не е включено никъде, нито на таблото има още кружка, нито нищо, така че там малко по-късно. Сега ще сменим огледалото, за да етапи са много гадни. Така, махахме тази гадна капачка. Просто който е измислил не е добре измислено. Така. Сваляме. Трудно е да се снима пред блок. Защо има два изпитаци? Както и да е. Нашето огледало е изкарано. Така. Слагаме го тук. Взимаме това. Правим един тест.
Всичко работи. И продължаваме да сглобяваме. И вече сме готови, имаме огледало. Сме хубаво.